За двата дни, през които се състоя работилничката, интерес от страна на децата не липсваше. В изработката на мартениците се включиха дори и родителите. Доста голям интерес от страна на децата, занимават се, интересно им е, дори и на втори път. И общо взето всичко се прави с идея. Основният материал, който ползваха децата, е екохартия, в която има семена. От нея малки и не толкова малки изобретатели изразоха шаблони на добре познатите им вече мамут, корморан, бухал и пеликан. Използваме тази екохартия, която казах, която се произвежда тук. Също така се използват допълнителни очички, които се лепят към мартениците, шаблони, които се ползват пак от хартия и още взето това е. Бучка, нали, може да се ползва, това е по избор на децата. След направата на мартеничките, те оставаха за спомен на децата. Изработените украшения могат да бъдат посадени в саксии или градината и след време ще израснат красиви цветя.